Един от любимите ми стихове в Библията е Римляни 1 глава 16 стих. Той гласи: Защото не се срамувам от благовестието Христово, понеже е Божия сила за спасение на всекиго, който вярва, първо на юдеена, а после на езичника. Чуйте тези думи. Защото не се срамувам от благовестието Христово. Много хора в този свят имат неща, с които се гордеят. Също така има много хора, които се срамуват от някои неща. Сега, когато става въпрос за нас, като деца на Бога, ние срамуваме ли се от Евангелието на Исус Христос? Срамуваме ли се да кажем: Аз съм християнин, който вярва, че Исус Христос умря и възкръсна? Срамуваме ли се да кажем: Аз съм християнин, който вярва, че един ден самият Господ ще слезе от небето с повелителен вик? Първо Солунци, 4 глава, стихове 16 и 17 гласят: Понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик, при глас на архангел и при Божия тръба, и мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред. После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, да посрещнем Господа във въздуха, и така ще бъдем всякога с Господа. Срамуваме ли се да казваме на нашите колеги неща като: Аз вярвам, че рая съществува, аз вярвам, че ада съществува, и ако отхвърлите Исус Христос, ще прекарате вечността в ада? Но ако приемете Исус Христос като ваш Господар и Спасител, тогава ще влезете във вечния живот. Светии, ние срамуваме ли се от Евангелието на Исус Христос? И преди да продължа напред с видеото, искам много набързо да ви запозная с новият ни канал. Студио Божия сила – молитви. Присъединете се към нас за благословени сутрешни молитви, с които да започнете денят си, и вечерни молитви за спокоен сън. Линк към каналът ще ви се появи горе в дясно. Също може да намерите линк в описанието на видеото, както и в коментарите. Очакваме ви! А сега нека да продължа напред с видеото. Срамуваме ли се да кажем на нашите приятели и семейство, че трябва да се обърнат към Исус Христос и да се покаят? Вижте, ние не трябва да се срамуваме от Евангелието на Исус. Ние не трябва да се срамуваме от Евангелието, защото дяволът агресивно разпространява своето послание на измама. Дяволът полага много усилия, опитвайки се да отведе хората далеч от спасителното Евангелие на Исус Христос. И затова време е ние като вярващи в Исус да се изправим и да обявим на света, че има Спасител. Да им кажем, че има някой, който може да ги освободи от всяко робство. Има Изкупител и Неговото име е Исус Христос. Светии, ние не трябва да се срамуваме от Евангелието, но християните трябва да се изправят и да се борят за Евангелието. Ние трябва да се изправим като синове и дъщери на Всевишния и да провъзгласим, че Исус Христос е Господ. Ние трябва да провъзгласим: Защото не се срамувам от благовестието Христово, понеже е Божия сила за спасение на всекиго, който вярва. Затова ви насърчавам. Бъдете смели. Тъй като гласът на света става все по-силен, гласът на църквата също трябва да става все по-силен. Гласът ни като вярващи трябва да става все по-висок.
И ние трябва да кажем на всяка душа, която можем, че Исус е Господ и Исус е Цар. Така че, светии, не мълчете. Откажете да бъдете заглушени от света. Кажете им за Исус. Говорете за Исус. Викайте Исус и никога, никога не се срамувайте от Евангелието на Исус Христос. В момент от животът ми, когато имах нужда от насърчение, Бог изпрати човек, който ми каза няколко съвсем обикновени думи, които отключиха дълбоко ниво на разбиране в живота ми, за това, защо никога не трябва да се отказваме. Казаха ми, когато се съмнявам да призува Бог, да, това е просто да се каже. Проста инструкция. Но, о, как толкова често не успяваме да я изпълним. Не винаги се отзоваваме на призива си, защото в сърцата ни има неверие и съмнение. Понякога не сме достатъчно търпеливи и не чакаме Бог да ни отговори. Ние викаме към Него, но не чакаме отговорът да дойде, защото искаме нещата да се случат моментално. И за съжаление, понякога много от нас спират да викат към Бога. Започват да търсят отговор от приятели. Обръщаме се към светски ресурси. Обръщаме се към толкова много неща, към толкова много хора, но не и към Бог. Библията казва в Йеремия 33:3: Извикай към мен и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Скъпи приятелю, искам да те насърча да започнеш да викаш към Бога. Когато ти се струпа твърде много, извикай към Бог. Когато имаш нужда от изцеление, извикай към Бог. Когато имаш нужда от чудо, извикай към Господа. Довери се на Бог, защото Той е Бог, който нито ще задреме, нито ще заспи. Когато го призовете, Той може да направи път там, където няма път. Библията казва в Исаия 45 глава 2 стих: Аз ще ходя пред теб и ще изравня неравните места. Ще разбия медните врати и ще струша железните лостове. Ние имаме уникален Бог, който може да премахне всяка планина пред вас. Това, че преминаваш през трудности и изпитания, не означава, че Бог не е с теб. Никога не ни е казано, че няма да преминаваме през изпитания или трудни времена. Не позволявайте на никого да ви залъгва, като ви казва, че понеже сте Божие дете, никога няма да бъдете в беда. Не си помислите дори за секунда, че сте свободни от трудности и изпитания в живота, понеже сте християни, които се движат по волята на Бог. Исус също ходеше по волята на Бог. И Той отиде на кръста, за да умре чрез болезнена и ужасяваща смърт. Йов също изпълняваше волята на Бог. И Той премина през ада на земята, така да се каже. Въпреки, че Йов беше праведен и изпълнен с вяра човек. Да, може да срещнете страдание, но помислете за момент. Не се ли струва, ако това означава, че вашите проблеми ще донесат слава на Бога? Не е ли предизвикателство това, през което си струва да минете, ако това означава, че Бог по този начин може да демонстрира силата си и да се изяви като велик спасител? Затова призовавайте Бог, светии, защото може да си болен, но имаш лечител. Може да изпитваш болка, но имаш утешител. Когато имаш нужда от спасител, призови Бог. Той е нашият любящ пазител.
Той е вечен и неограничен в сила. Ако го призовеш, той ще ти помогне. Що се отнася до мен, винаги ще призовавам името, което е над всяко друго име. Името на Исус. И знаете ли какво? Разбира се, трябва да го търсим и да го призоваваме, когато ни е трудно. Но ние трябва непрекъснато да го призоваваме и да го търсим. Дори когато животът е добър и всичко е наред. Призовете го и само просто да му кажете благодаря. Благодаря ти за този мир, който ми даваш. Благодаря ти за всичко, което си ми дал. Призовете го, за да го славите, за да го похвалите.